Здравей и добре дошъл! Радвам се, че сме отново заедно. Ако за първи път попадаш на тази поредица от видеа, казвам се Петко Меордийски и се занимавам с Breakup и Relationship Coaching, завършил съм психология и също така съм сертифициран инструктор по соматично дишане. В тази поредица от видеа разказвам за своя предприемачески път. Какви са трудностите, какви са предизвикателствата, хубавите и не чак толкова хубавите моменти, през които преминавам, какви са грешките, които настъпвам, давам най-различни съвети и общо взето описвам пътя, през който преминавам. Преди 7 месеца напуснах сигурната работа, напуснах корпоративния свят и се отдадох изцяло на коучинг бизнеса си, който развивам от вече година и половина. Днес искам да си поговорим за една много важна тема, която всеки един от вас, когато започва даден бизнес или иска да развива своята услуга, продукт, няма значение, е необходимо да направи. Нещо, което аз направих и вече активно продължавам да върша от около 2 месеца горе-долу. Нещо, от което ме беше страх, ако трябва да си призная. Искам днес да си поговорим за така нареченото ниширане. Ниширане. Какво представлява то? Какви са плюсовете, които съм видял? Какви са минусите, които забелязвам до момента? И какъв е съветът ми на края на видеото? Първо, какво е това ниширане? Представете си, че създавате някаква услуга и искате да помогнете на всички хора. Така бях аз в началото, преди година и половина. Исках да помогна на всички хора, които имат някакви затруднения в взаимоотношенията си. Ниширането представлява това ти да се насочиш към точно определена група хора, на които искаш да помогнеш. В случая аз от вече 2 месеца съм се изцяло насочил към хора, които преживяват раздяла или пък искат да напуснат едни токсични взаимоотношения. Ниширането е фокус върху определен тип хора, на които искаш да помогнеш със своята услуга или продукт. Защо ме беше страх да го направя това нещо? Защото се опасявах, че много ще стесня хората, на които ще мога да помогна. В началото, когато започнах, аз се обявявах като Relationship Coach изцяло. Работих с хора, които са в взаимоотношения, искат да си подобрят взаимоотношенията. Работил съм и с двойка, която искаше да спаси своите взаимоотношения. Работил съм и продължавам да работя с хора, които в момента си търсят партньор, но изпитват някаква трудност да намерят подходящ партньор. Също така, най-основно, хората, с които работех през вече тази година и половина, са хора, които преживяват раздяла или пък са в едни токсични взаимоотношения. Именно преди 2 месеца реших да се ниширам. Изцяло съобщението ми в социалните мрежи вече да е насочено към хора, които преживяват раздяла или пък искат да излязат от токсични нездравословни взаимоотношения. Тръгнах оттам, че ме беше страх да го направя. Страх, защото ще си огранича доста пазара, така да го кажем. Тоест няма да мога да помогна на всички хора, ами ще трябва да отида към определена ниша. Изпитвах страх, говорех с доста хора, които са много напред в бизнеса и съветът им беше: Петко, ниширай се. И така малко не искайки, но все пак реших да го направя. И сега ще ви споделя какви са плюсовете, които наблюдавам и минусите, които съм усетил поне до момента. Ще започна с така наречените минуси, но това е само един етикет. Не мога да нарека, че е непременно нещо лошо. И това е, че се ограничих с определен тип хора, към които да се насоча, което автоматично означава по-малък обем. Автоматично означава по-малък басейн от хора, с които мога да комуникирам. Което до някъде означава, че има по-малко клиенти, които могат да дойдат и да работят с мен. Това е единствения минус, ако мога така да го нарека, който съм забелязал до момента. Тоест стесняването на хората, с които мога да работя, и съответно това може да рефлектира до невъзможност да имам достатъчно брой клиенти. Какви са обаче плюсовете и това, което наблюдавам от това ниширане? Първият плюс е това, че аз вече своите съобщения, които предавам през социалните мрежи, са много по-фокусирани. Те са изцяло насочени към хора, които преживяват раздяла
или пък изпитват трудност в взаимоотношенията си, токсични са връзките, в които се намират и искат да излязат от там, искат да се спасят от този токсичен партньор, така да го кажем. Тоест, това ниширане ми помага аз да съм много по-фокусиран, да създавам видеа, постове, коментари за хора, които преживяват раздяла. Така че това го отчитам като много голям плюс, защото имам фокус. При мен това е така едно слабо звено, ако мога така да го нарека, че се разпилявам много. Тоест искам да направя, да помогна на всички, да съм навсякъде, но виждам, че това ми отнема от енергията и не мога да съм достатъчно ефективен. Но чрез ниширането аз вече съм се насочил към хора, които преживяват раздяла или искат да излязат от токсични взаимоотношения. Друго, което много ми помогна което виждам като плюс е това, че изцяло коучинга ми вече може да е доста по-структуриран за този тип хора. Защото, както ви споменах малко по-рано, работих и с двойки, там е малко по-различен начина на работа, когато работиш с двойки. С хора, които са във взаимоотношения. Също подходът е малко по-различен. Докато когато хората са след раздяла, след тежка емоционална болка, подходът е по трети начин. Аз успях да настроя коучинга си, така че да помогна именно на тези хора. Тоест станах по-ефективен в това да им помагам. Чета си от записките. Друго, което много хубаво се получава е за това, че хората отсреща имат представа с какво мога аз да им помогна. Представете си го така. Да кажем, започвате да имате някакви болки в коляното, да кажем. Имате си личен лекар, който най-вероятно разбира от различни неща, общи неща, но ако имате специфичен проблем с коляното, е много по-вероятно да отидете при ортопед, примерно, да кажем, човек, който се е специализирал. По този начин вие се насочвате към човек, който може да ви помогне много по-ефективно, защото той с това се занимава. Тоест, ниширането и това, което направих аз, помага на другите хора, на вас, да знаете с какво аз мога да ви бъда полезен. Тоест, аз на този етап мога да ви бъда полезен с Breakup Coaching. Ако преминавате през тежка раздяла, през развод, тежък емоционален момент, аз мога да ви помогна. Това ви дава много повече спокойствие. В противен случай, ако съм разпилян и кажа relationship, е много по-общо казано. Надявам се да можете да ме разберете. Така че това ниширане помага както на мен, така и на хората отсреща. Когато и вие се ниширате във вашия бизнес, това ще помогне на другите хора много по-ясно да видят с какво можете вие да помогнете на дадения човек. Така че това го отчитам като още един голям плюс. Ако мога да обобщя плюсовете, това е фокус, насоченост. Аз знам с какви хора искам да работя, защото наистина това са хората, които най-много усещам близки до мен. Вследствие на раздяла е бил момента, в който аз започвам своята трансформация лична и сега искам да бъда до хората и те да извървят своя период на трансформация. Така че аз усещам, че искам да помогна именно на тези хора. По този начин и те, хората, които са в подобна ситуация, могат да се обърнат към мен много по-спокойно. Така че цялото нещо е win-win, както се казва на български. Нещо друго, което да видя в записките. Да, хората разбират много по-бързо с какво се занимавам аз. Така че това са основните плюсове и минуси, които забелязвам до момента. Като обобщение, минусите са за това, че вече се фокусирам само върху конкретна зона хора и другите малко или много по-трудно мога да започна да работя с тях. Не, че не мога да започна да работя с тях, но аз вече съобщението ми е към Breakup. Хората, които преминават през раздял или развод. Плюсът е, че съм много по-фокусиран, много по-концентриран върху тези хора, много по-ефективен за тях, много повече те знаят с какво аз мога да им помогна и връзката става много по-лесна и много по-бърза. Какъв е съветът ми тук? Съветът или така приятелското намерение, което искам да ви дам, ако стартирате някакъв бизнес, искате някаква услуга или продукт да развивате, поне според мен е много важно от самото начало да се насочите към дадена ниша. Колкото и страшно да звучи, защото на мен ми звучеше страшно, признавам си. Как сега ще си огранича пазара от хора, с които ще мога да работя, ами ако няма работа там. Но
Когато някъде го бях чувал, мисля, че от Ивайло Кунев, тази интересна приказка, ако пазарът е толкова малък, че чак те плаши, значи си в правилното място. Мен наистина ме плашеше, че няма да има хора за това, за брейкъпа, които преминават през раздяла. Но виждам, че реално вече хората, които се свързват с мен, са много повече за мен. Защото преди това имаше хора, които са във връзка, които не знаят точно с какво мога аз да им помогна, не знаят и те от каква помощ имат необходимост и ставаше едно разминаване. Докато сега хората знаят, окей, преживявам раздяла, ще ти пиша, защото съм на такъв етап. Така че тук съветът ми е, колкото се може по-рано определете коя е вашата ниша. Кои са хората, на които искате да помагате. Да, в началото може да звучи страшно, че ще се ограничите до дадени хора, даден сегмент от хора, но това в дългосрочен план е много по-добре. Защото първо вие ще знаете кои сте на пазара и те ще знаят кои сте вие, с какво можете да им помогнете. Когато вие се ниширате и заявите, окей, аз помагам на... Примерно, ако сте във фитнес индустрията, помагате на жени, които имат деца, имат много забързано ежедневие и искате да им помогнете за това те да не прекарват много време в това какви тренировки да измислят, да тренират, каква диета, ами помагате на заети жени, семейни жени с деца, които искат да влязат във форма. Примерно, това директно комуникира на жените с деца, които искат да влязат във форма. Иначе, ако аз съм фитнес инструктор, много по-трудно. Някой ще си каже, окей, ти си правилният човек за мен. Надявам се да обяснявам добре каква ми е концепцията. Както и при мен, аз в началото бях relationship coach, което е общото, взаимоотношенията. Някои хора ме питаха, добре, взаимоотношения между колеги ли, между семейство ли, между приятели ли. Взаимоотношенията са навсякъде, в крайна сметка, но не става много ясно от съобщението relationship coach. Така че, ако стартираш нещо свое, помисли си на кои хора точно искаш да помагаш. Кои хора са като теб. На кои хора наистина ще ти е удоволствие и кеф, както се казва, да помагаш. Ниширай се натам. Да, звучи плашещо, страшно. На мен също ми звучеше така. От 2 месеца вече съм се ниширал. Много по-строго дефинирано. Но виждам, че има плюсове на това нещо и те са доста плюсовете. Така че съветът ми тук е ниширай се колкото се може по-рано, за да видиш, да тестваш има ли въобще хора в тази ниша, която се насочил, но по този начин ти ще привлечеш правилните хора към теб и ще отблъснеш грешните, така казано отблъснеш. Те няма да дойдат при теб, което е напълно окей. Аз в началото бях с разбирането, че трябва да помогна на всички, трябва всички да дойдат при мен. Но не е това начина. Не са всички хора за мен. Има си най-различни хора, други специалисти, ето специалисти, примерно по паник атаки, специалисти за дейтинг, най-различни. И е много хубаво, когато човек знае в каква ниша си е, в каква сфера си е и да се насочва направо натам. Така и хората ще имат много повече яснота, кой с какво може да им бъде полезен. Едно кратко видео, в което да поговорим за ниширането, но според мен е важно да ви влезе в съзнанието и в момента да си го мислите, окей, на какви хора наистина искам да помогна, с какви хора наистина искам да работя. Независимо в какъв бизнес сте, дали предлагате някаква услуга или продукт, опитайте се да се ниширате. Звучи страшно, но може да ви доведе в дългосрочен план много дивиденти и много ползи. Това е за видеото днес. Малко кратичко, но според мен е изключително важно. Нещо, което на мен ми отне година и нещо, за да се пречупя и да го направя. Така че се надявам сега с това видео да ви подканя, ако не сте го правили до момента, да седнете да си попишете, окей, на какъв човек искам да помогна аз. На кой човек с радост ще давам, ще помагам. Какъв е профила, така наречения профил на клиента, на когото искате да помагате. По този начин вие ще ориентирате съобщението си много по-конкретно. По този начин човека отсреща ще чуе много по-ясно кой сте вие и дали сте за него. Така че, колкото се може по-рано, ниширайте се. Разбира се, може да не работи за всички така. Не искам да давам съвет, че това е за всички задължително, но пробвайте.
На мен ми отне време, но сега виждам, че е доста по-полезно и ви отваря доста повече представа на къде искате да работите. Между другото, още нещо само за финал. Когато се ниширах, тогава започнаха да ми идват много повече идеи. Тоест, преди това бях само relationship coaching, сега съм breakup. Breakup и relationship, но breakup насочен. Веднага ми дойдоха идеи за курсове за breakup, книги за breakup, workshopи за breakup, всякакви неща. Докато преди това беше, добре, сега на breakup ли помагам, хора с раздяла ли, на хора, които са във връзки ли, на двойка ли помагам. Разбирате ли, когато се ниширате, вие имате вече много повече фокус, отваряте си много повече врати. Така че това е видеото, в което и нещата, които исках да ви разкажа днес, на 22 май. Ще се радвам на всеки един от вас, който остави коментар, който сподели в каква ниша развива своя бизнес, с какво може да бъде полезен на другите хора. По този начин можете да си намерите следващ клиент. Пишете отдолу коментари по това видео, кое ви е харесал, съгласни ли сте с ниширането, не сте ли съгласни, имате ли опит с това и ще се радвам да си поговорим. Чета, отговарям на всички коментари, така че пишете смело. Благодаря ви за вниманието и ще се видим в следващото видео. Чао за сега!